Spice, spice, capisci? Bele. Ah, bele, e ce rău. Bele. Колега, я не направил нахуй вас снимка на канал чета. Камера за видео. Вас на видео. Ничто, ничто. Подпихни за снимка, тачи. Махни се, жени се. И след развода пак с... На младоженията му пожелавам да е жив и здрав, да му дърди, да му зарадят много деца. Това да много. Ти ли ще ги гледаш? Ами ще ти попарям се направя. Знам, ти ги за по един месец. Това е... Нали сме от тези? А само да кажа на моята сватба, един авер така каза, имам го записано. Това е запис, значи. Това е запис, искам в кафетата. Да? Да го има вътре. Аз съм в кафети работил. Направи за първа мата една касета на края. Дали може да няма ден да гледаме? Е, бре! Много ли е, да поръчем малко дъжда? Flashback.